Господи, ако те има някъде там. О, Господи, ако те има някъде там, значи някой чува моя глас, все пак не съм сам. Дай ми сили, нито грам повече отколкото ми трябват, за да мога да съм там, където честни хора твърде грешно страдат. Дори товара да тежи като бетонна сграда, ще те върна в сърцата от забрава, щото липсва вяра. Дай ми сили да помагам, справедливост да раздам, когато се налага, защото просто я няма там. Дай ми сили да решавам кой да ходи в рая, щото познавам хора, дето бих ви пратил в ада. My cousin is not to the bone. Wait, this one is what I got the microphone.